И здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, днес имаме поредният интересен влог. Както виждате, първото упражнение за днешната тренировка за гръб са набирания. Реших да пробвам колко са ми максималните набирания с лично тегло, без закачена тежест за мене. И се оказа, че мога да направя 15 набирания. Да, ако трябва да бъда честен, очаквах повече, тъй като правя с 20 кг седмица, с 25-цата правя 5, с 30-ката правя 4. Очаквах да мога повече повторения, обаче като не съм правил бодиуейт набиране от толкова много време, нямаше как да направя повече. Ендюранса ми е станал по-зле. Както виждате, накрая са по-трагични набиранията, но якото е, че успях във фитнеса да се съблека и скефих се на серията. Все пак усетих я доста. След това тренировката беше малко по-трудна, защото се изсилих на първата серия, но нищо. Тук виждате барбел рол. 60 кг са сложени на лоста. Доста добре се усещат. Както виждате, от време на време правя и леки паузи в горна позиция. Опитвам се да стягам, за да усещам по-добре контракцията. И последното упражнение, което съм ви снимал за тази тренировка е дъмбел рол. Вече мисля да прави дъмбел рол, защото просто ме кефи самото упражнение. Не за друго. В смисъл, виждам, че сега от клипа виждам, че има доста добра контракция в горния лат. Стефчо си изважда колелото. А ти ще им поеважда тук решетката. Добре, бе, спокойно. Ще не е станало. Ти си в частна собственост. Така. Има и камера. Айде. И аз те снимам камеро. И аз те снимам. Не бе. Ще почна пилка, бука ти си. Кое? Не се смей. Интересния, махай го това. Брата, го смуй някъде. Аре, давай, Ивано, високо бе. Кажи, от тук ли ще го вадим? Или от там? Е, как от там? Не знам. Кой е? Тежко ми се, че украдеме си. Дигаме го колелото. Правиме го. Искай ли езика му? Ти, брат, това снима ли си? Това искам да го снимам. Трябва да ти помагам сега. Как да го поема? Чай, брат, поне да има контент за канала ми. Рамен на бреза. Как ще го дигнем сега това колело? Брат, аз си да го дигна на рамен, но пак не мога първо да. Но според мен трябва да се качиш тук с него. Стио. Викай го нея. Де е апетицата, бе, Стефчо, това де е апетицата. Ба, това не мога и не е. Чакай, контента ми, това ми... Това ми е контента. Стой. Давай. Ела. Аз ще го поема, ще се кача тук горе и ще го поема. Така. Качваме се. Псувай, псувай. Дай, Стечо, псувай. Излизай. Чай малко да бъгнем камерата. Айде, снимай.
Снимаш ли ме? Хайде. Хайде. А то си пише да не паркираш. Не съм паркирал. И как ще не си паркирал? Сега ще потупиш долу с един електрожен бат. Нищо ще направя. Искам да излезна на машина. Разуме се. Така е като скъп дизела. Така е. Айде. Не бе, не бе. Минай, на червено. Тука няма глоби за нас. Няма глоби. Ясно, карай. На че. Лява лента по магистралата, лява лента. Давай, давай, карай, карай. Само някой познат да не ме види вас. Карай, карай. Давай, давай. Давай. Давай, давай. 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 Понеже, както знаете, от други видеа ще уча в университет с програмиране. В момент съм седнал да си припомням някои работи. И не само припомням, а и научавам, защото ако трябва да бъда честен, почти нищо не разбирам в тази дейност. А искам да отида с поне една минимална подготовка, както виждате, съвсем basic работи. Съм си пуснал видеото на някакъв пич. Ето сега ще ви го покажа по-отблизо. Ето на някакъв пич. Обяснява добре нещата. За съжаление видеото е 6 часа. Обаче аз мога да го изгледам за 2 до 3 дена през свободното ми време. Ето я красавицата. Седи си и ме чака. Надявам се, хора, това видео да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се за мой YouTube канал и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!